9 септември. Небесният сеяч. Ето, сеячът излезе да сее. Матей 13:3. На изток положението беше толкова несигурно, имаше толкова голяма опасност от насилие, че хората живееха предимно в крепостите, а земеделците всеки ден излизаха да си вършат работата извън стените на града. Така и Христос, небесният сеяч, излезе да сее. Той напусна своя сигурен и спокоен дом, напусна славата, която имаше с Отец преди създанието на света, напусна мястото си на престола на Вселената и излезе като страдащ, изкушаван човек, излезе самотен, за да сее със сълзи, да напоява с кръвта си семето на живота за един изгубен свят. И служителите му също излязоха да сеят. Когато беше призован да засява семето на истината, Авраам получи заповедта: излез от отечеството си, от рода си и от бащиния си дом и иди в земята, която ще ти покажа. Битие 12:1. И излезе, без да знае къде отива. Евреи 11:8. А до апостол Павел, който се молеше в храма в Иерусалим, дойде веста от Бога: тръгвай, защото ще те пратя далеч между езичниците. Деяния 22:21. Така и хората, които са призовани да се обединят с Христос, трябва да оставят всичко, за да го последват. Стари връзки трябва да се разкъсат, планове за живота да се изоставят, земни надежди да останат на заден план. С труд и сълзи, в самота и със саможертва трябва да се сее семето. Сеячът сее семето. Христос дойде да засее света с истината. Още от грехопадението на човечеството Сатана сее семената на заблудата. С лъжа спечели той отначало влиянието върху мъжете и жените и така все още работи, за да събори Божието царство на земята и да подчини хората под властта си. Христос дойде да посее семената на истината като сеяч от един по-възвишен свят. Той, който беше участвал в Божиите съвещания, който беше обитавал най-вътрешното светилище на Вечния, можеше да донесе на хората чистите принципи на истината. Още от грехопадението на човечеството Христос беше този, който разкрива истината на света. Чрез Него нетленното семе, Божието Слово, което живее и трае до века, се предава на хората. 1 Петрово 1:23. Чрез онова първо обещание, изговорено на нашата грешна раса в Едем, Христос засяваше семето на Евангелието, но най-вече за Неговото лично служене сред човечеството и за установеното чрез Него дело се отнася притчата в особен смисъл. Притчи Христови, страница 36-38, английско издание. За размисъл. Какво семе мога да посея за Божието царство днес?